Положението пак е зимна приказка. Долу в София е обаче брутална мъгла, там пълно сняг няма, но тук над 1000 метра си е така. Лошото е, че има лед по снега и не го виждам много. Да навръщане, може би ще трябва да заобиколим. Иначе хубавото е, че тук слънцето се казва и след малко ще излезе над мъглата. Here comes the sun, do-do-do-do. Here comes the sun, and I say it's alright. Little darling, it's been a long, cold, lonely winter. Little darling, it feels like years since it's been here. Няколко дена по-късно и след една доста тежка тренировка на пътеката вече падам под 70 кг. Та килограмите върват надолу. Все пак изгубил съм така около литър вода. За съжаление времето пак е арктическо тук. Минус 9-10 градуса и на толкова изобщо не си струва навън да се бяга. Така, излутах днеска на пътеката, което чисто психологически е доста по-тегаво. И се надявам утре отново вече съм навън и от тук нататък общо взето нещата малко се нормализират, защото аз така студена зима не си спомням откакто съм започнал да бягам, но както казах и в предното видео, работим с каквото имаме, ковем и да видим докъде ще стигнем. Оп, точно се прибрах от поредното ми бягане на Лозенска, около 20 км с 800 и нещо денивелация, 2 часа, леко, след вчера. Вчера беше по-тегла тренировка, правих 5 по 8 минути на пътеката на 12% наклон, на около темпово треш усилие през 2 минути и се усети много тежко. За съжаление, да, вчера беше пак минус 9-10 градуса и реших, че на така температура тежка тренировка навън няма да правя. Днеска не че беше чак толкова по-добре, но около минус 4-5 градуса. Кадрите, които всъщност виждате в момента са от връх Бачун, където пък усещането беше може би около минус 15, защото духаше супер силен вятър. Така че само заради това се надявам да ударите бутона лайк, палец нагоре и да изгледате видеото до край, защото си беше голямо страдание, колкото да сглобя, да снима кадри оттам. Иначе, да, добре върви седмицата, но се надявах температурите да почнат малко да стават по-човешки. Все още не са, но има някаква надежда следващите няколко дни, особено уикенда, когато ще вкарам по-голямата част от седмичния обем, с няколко поредни по-дълги бягания и също така на малко по-висок интензитет към маратонско усилие. Иначе нещо друго много интересно да кажа. Аз давам заявка за голям обем, как ще превърта обема тази година и т.н. Но истината е, че ако отворим Strava и погледнем за миналата седмица, къде се намирам така в по-големите групи, които смятам, че са достатъчно представителни за всички, които бягат в България. Може би да има един-двама човека, които не си качват нещата там с голям обем. Едва правя топ 10 на километраж, но естествено аз имам доста денивелация, но дори на денивелация така на границата да съм в топ 3 в тия групи. Така че хората си обемстват яко, освен мен.
И това е една тенденция, която забелязвам се увеличава от година на година. И може би сега поне януари месец всички са още много надъхани. Ще видим, но да, с толкова... Някакси има тенденция нещата да стават все по-конкурентни, все повече хора да се надъхват един друг, да се гонят. И това е... Това неименуемо ще доведе и до по-добри резултати средно. Не говоря само за моите резултати, които се надявам се подобрят тази година, но въобще появяват се нови звезди, така да, конкуренцията става все по-голяма и доста интересно и очаквам в идните години да имаме представител на доста високо и елитно ниво, дори няколко представителя в планинското бягане и утрите. Така, малко размисли и страсти. И така, ще видим следващите дни как ще се развият нещата. Оп. Дойде време и за най-така тежкото и дълго бягане за тази седмица. И за целта реших малко да сменя пейзажа. И се намирам над Бухово. Като тук нещо има доста сняг още от старта. Та ще видим как ще е положението. Аз очаквах, че ще се е поступил. Целта е да направим 3 качвания на връх Готен и спускане по пътя. Като мога да ползваме колите за пункт на всяко слизане, което всяко качване и слизане трябва да са около час и 10 минути някъде максимум. Да, около 30 км с доста денивелация трябва да се върже към 1800, 600 на всяко качване. Като днеска си имам и компания за бягането. Тон, който ме дърпа на тия дългите бягания. Така. Почваме да се оправяме, загряваме и тръгваме малко по малко. Goodbye to you, my trusted friend. We've known each other since we were 9 or 10. Together we've climbed hills and trees, learned of love and ABCs, skinned our hearts and skinned our knees. Goodbye, my friend, it's hard to die when all the birds are singing in the sky. Now that the spring is in the air, pretty girls are everywhere. Think of me and I'll be there. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun. But the hills that we climbed were just seasons out of time. Горе-долу по средата на първото качване. При мен определено умората се е натрупала яко от последните дни. Не мога да смогна на Тон. Ще видим, че до тук имам 110 км и 4500 денивелации за седмицата и се усеща. Goodbye, Papa, please pray for me. I was the black sheep of the family. You tried to teach me right from wrong. До тук 3 км с 500 денивелация и мен пръстите ми се пръснаха. Общо взето. Тон даже не го и виждам някъде напред. Готен и тук малко след много положението е бясна зима. Май трябваше да си стоя на Лозенска. Защо го качваме това, бе? Тук поисваме по пътя, или?
Goodbye, Michelle, my little one. You gave me love and helped me find the sun. And every time that I was down, you would always come around and get my feet back on the ground. Goodbye, Michelle, it's hard to die when all the birds are singing in the sky. Now that the spring is in the air, with the flowers everywhere, I wish that we could both be there. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the stars we could reach were just starfish on the beach. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the stars we could reach were just... Приключих за днеска бягането. Много добре се получи. Тук е така. Рали Дакар. Та да, доволна седмица. Добро бягане днеска. И до скоро!